Зазо, Да, господарю. отведи Нала у дома. Ще преподам на сина си един урок. Хайде, Нала. Симба. Късмет. Симба. Симба, аз съм разочарован. Знам го. Можеше да те убият. Съзнателно не ме послуша. Нещо повече. Изложи Нала на опасност. Исках да съм смел като теб, татко. Аз съм смел само когато се налага. Симба, да си смел не значи сам да търсиш неприятности. Но ти не се плашиш от нищо. Днес се оплаших. Така ли? Да. Помислих, че може да те загубя. О, значи дори царете се плашат, а? Но знаеш ли какво? Какво? Тия хиени бяха още по-оплашени. Никой не си позволява да дразни татко ти. Ела тук. Не дейде! Не! Елате! Хванахте! Тате, нали сме приятели? Да. И винаги ще бъдем заедно, нали? Симба, ще ти кажа нещо, което знам от моя баща. Погледни към звездите. Великите царе от миналото ни гледат от тези звезди. Наистина ли? Да. Когато се почувстваш самотен, само си спомни, че те са там и ще ти посочват пътя. Там ще съм и аз.